Добър ден! С какво можем да помогнем? Здравейте, реших да поработя днес от тук. Локацията е много удобна и много уютна при вас. Нали може? Здравейте! С какво можем да ви бъдем полезни? Дойдох да изпия едно кафе. Нали може? Здравейте, мога ли да ви помогна с нещо? Много е приятно при вас и решихме да си направим среща тук. Нали може? Винаги сте добре дошли в сервиза на Huawei, дори когато имате нужда от нашите услуги. Ремонт с оригинални резервни части. Специални сервизни оферти всеки последен четвъртък и петък от месеца и следващият понеделник. Ако сте далеч от нас, заявете безплатна двупосочна куриерска услуга. А ако не сме ви на път, обадете се на 0818 818 и любезно ще отговорим на всички ваши въпроси. Оторизиран сервизен център на Huawei, град София, улица Коста Лулчев, 58А. Входът е от към паркинга на търговския център.